Много е хубаво човек да пие едно следобедно кафе в 4 часа. За мен е понеделник. За вас е сряда, 6-ти, Гергьовнен. Вчера вече ще съм приготвил това, което ще започна да подготвям сега, но е хубаво да видите подготовката и ако искате да видите готвенето на целия наш агнешки бут, който ще направя от тук, края на света или нашата кухня, или по-скоро отгоре, от втория етаж, където е студиото, цялото видео спокойно ще може да видите ето тук в този ъгъл, горе, има линк и долу в описанието на видеото, където също може да кликнете и на subscribe бутончето, да звънете на камбанката и изобщо знаете си, няма да ви повтарям. Сега да видим какво имаме в хладилника и какво сме сготвили вчера. Хайде! Имаме хубаво агнешко буче, кило и 800 грама. Ще го приготвим с средиземноморски подправки. Италиански, гръцки, марокански, изобщо ще се разходим из цялото Средиземноморие. А ще направим нещо различно от това, което обикновено правим. Нещата изглеждат много обещаващо. Имаме достатъчно кости, имаме достатъчно мазнина. Сега е време да отидем на лов за подправки. Лова за подправки, разбира се, е в нашия шкаф с сушени подправки, с миксове, които повечето случаи сме направили самите ние. Но за момента съм извадил някакви неща, които може да ползвам. Като например канела, канела задължително, джинджифил сух, риган, босилек, мащерка, карамфил, кимьон, куркума, изобщо така богата палитра от подправки. Обаче със сигурност ще трябва да използвам и разни пресни неща, които обикновено си гледаме сами, като например пресен розмарин, пресна мащерка. Сега ще видя какво има в коридора, какво е пораснало и какво мога да опаса, за да може да си изготвим вкусно. Тръгвам. В коридора имаме няколко пресни подправки. Една от тях е мащерка, имаме прясна мента, имаме пресен розмарин, които в комбинация с малко чесън и сухите подправки, които вече видяхте, ще направят агнешкото перфектно. Обмислям да използвам и една нестандартна подправка, която навярвам сте се сетили, че може да използвате с агнешкото и това е аншоа. Ако имам аншоа в хладилника, може да използвам, ако не, няма, ще видим. Сега ви предлагам да видите как точно сготвихме вчера по време на нашия лайв с няколко откъса, а пък ако искате да видите цялото готвене, може да кликнете на линк ето тук горе. Също така може да звъннете на камбанката, да кликнете на бутона subscribe. Може да не е в този ред, може да е в обратния. Аз пожелавам честит имен ден на всички празнуващи, Георги и всички производни на Георги имена. Живи и здрави, приятен Георгьовден, приятно хапване, приятно готвене. Ще се видим в следващото видео. Аз ще си допия кафето и отивам да подготвям готвенето. Чао! Всъщност бях решил да не правя нищо предварително с агнешкото бутче, само че си промених мнението и съм го сложил във вода, сол и малко подправки за цяла нощ и утре ще го сготвя. Това е защото Бояна ми каза, че нищо няма да направя с агнешкото и затова сега е в саламура. Ами много по-хубаво ще стане, отколкото да не е в саламура, естествено. Да. Ние имаме да ядем, не ни обръщайте внимание. Часът е около 11 без 15, деня на готвенето на нашето агнешко. Аз съм се подготвил. Ето тук. Няма да стоя аз този път зад компютъра. Ще стои Бояна или Наско. Не е много ясно все още. Но на плота съм извадил всичките необходими продукти, които ще ми трябват или което си мисля, че ще ми трябват. Все още нямам никаква идея точно как ще сготвя месото. Сега ще ти покажа какво съм подготвил и ще ви разкажа какво съм направил преди да започнем да готвим. Това е агнешкото, което е стояло цяла нощ в саламура.
В саламурата има сол, захар, вода и разни подправки. Остава ми само още един час да реша точно как да сготвя агнешкото за нашият лайв, който вие вече сте гледали. Така че пишете ми дали ви е харесал. Със сигурност ще използваме горчица, аншоа. Аншоата въобще не идва като първото нещо на ум, когато си говорим за агнешко. Но съм сигурен, че ще получи добре. Много големи количества зехтин. Всъщност не чак толкова големи количества зехтин, но това е мъничко. Затова ще използвам някои от тези. С мащерка или с риган. Това са зехтини Аристон от нашите приятели от Тели Supreme Taste. Балсамов оцет. Със сигурност ще използвам поне малко балсамов оцет. Тъй като имам само един лимон, не съм сигурен как точно ще ги комбинирам. Много чесън. Това е прилично количество за това парче месо и някаква комбинация от тези 9 подправки. Ясно е едно. Ще бъде готвено дълго време на ниска температура, така че целият лайв, който направим един час, няма да може да ухване готвенето, което ще бъде може би 3, 4, 5 часа. Трябва да стигнем определена вътрешна температура на месото, да задържим месото на тази температура определено време. И целта е, когато го изтръскаме така, месото да пада от костите от бута. Не съм много сигурен дали точно така ще се получи, но ще направим едно много вкусно, дърпано агнешко буче, което ще използваме за да си изготвим разни други неща малко по-нататък, но останете на линия, гледайте какво се случва с нас, натискайте бутона subscribe, звънкайте на камбанката, за да получавате нотификации. След сутрешното фиаско, което направихме с нашия лайф, аз обратно се върнах обратно в кухнята долу на първия етаж, тъй като горе на втория етаж трябваше да запишем рецептата, която да публикуваме в четвъртък. Междувременно Бояна искаше да сготви и зеленчуците за вегетарианците, за Бояна и за себе си, които не сложихме в агнешкото. Аз се наложи да се преместя и да готвя в тази фурна. В момента е 5 без 15. В 1 часа сме сложили месото. Това означава, че почти 4 часа се е готвило до тук, до този момент. В момента температурата му е 87 градуса вътре в месото. А това е гледка към фурната. Малко, чакайте, ще завъртя. В фурната се вижда трудно, тъй като нямам поляризационен филтър на камерата, но температурата от между 85 и 90 градуса ще поддържам в рамките на 40 минути. Вече минаха 10, 12, 13 минути, откакто сме на тази температура. Това означава, че следващите 26 минути и 37 секунди ще е готово месото, ще може да го извадим, да го оставим да почине и тогава ще може да го използваме и да хапваме. Ще видим какъв е крайният резултат след малко. Ако не ни гледате сега, ще ни гледате по-късно, надявам се. Това е крайният резултат от нашето готвене днес. Сутрешната лудост беше наистина забавна. Имахме проблеми с камерите, сега всичко работи. Имаме една-две камери, всичко работи перфектно. Месото ни е готово, най-мъжкото си изпече. Пекохме го от 1 до 5.30, 6 без малко, след което го оставихме да си почине. Започнахме го на 160 градуса, след което, когато стигна вътрешна температура до около 85 градуса, увеличих температурата, пуснах инфранагревателя, за да може да стане такова хубаво. Ще го надигна към камерата, ако може да пусна горната камера, за да видите как изглежда. Не сме пуснали горната камера, пускаме горната камера. Не, тази не е горната, тази е горната. А, перфектно. Вижте колко хрупкаво изглежда. Аз си очупих едно парченце, ето от тук. Ще си очупа още едно. Вкусно е месото, раздърпва се. Много съм доволен. Държава около 40 минути на 85-90 градуса. Нямам с какво да си изтоя, няма значение. Междувременно с месото се сготвиха и зеленчуците. Това са зеленчуците, които са за хората, които ядат месо. Очаквах, че лукът ще се размие и ще изчезне, но е останал хрупкав, леко. Всичко друго изглежда много добре. Сосчето се е сгъстило хубаво. Междувременно Бояна направи зеленчуците за
Не, за вегетарианците, вижте колко готини изглеждат те. Човека на само да ги пусна. Изглеждат страхотни, хрупкави, честен изглежда уникално, между другото. Ще ги изядем и тях, сигурен съм. Междувременно успяхме да заготвим и още нещо, ето тук, в тази чиния, в която ще видите в четвъртък, в нашата традиционна рецепта. Сега мисля да не ви занимавам повече, да ви оставям, да си почивате. Утре, ако готвите агнешко, предвидете си поне 4-5 часа, поне по тази схема, ако ще го готвите, както го направихме днес. След като го сготвихме, докато стигна определена температура, отворихме фолиото, махнахме шумата от моркови, която си спомняте, че сложихме, ако си спомняте, че сложихме такова нещо, след което доготвихме на висока температура, за да стане хрупкаво. Аз нямам търпение утре да го изядем. Сега ви казвам чао, ще се видим в утрешния влог.